О, така. Ја испеј таа удобството. Ако испеја, Само малку, почни малку само. Потихо. Потихо. Se oppiamo Ti amo di tu dei Vai cercare il musica giù, un po' che vedi. Vai, bravo pieno sono Diga, ti знаеш ли ја? Не, ти не си ми пеал, тие ничари си ми пеал и какво беше друго. Идете това горо за мене, ја искари таа циганка ми. Циганка ми гадала направи. Гадала ми циганка направи. Циганка ми гадала направи, че ја немам среќу љубови. Че ја немам среќу љубови. Тига. Чекај се, Бре, загреам се 10 минути. Обаче виж како китајски роти имам се стака трябва. Като китайци. Слушај, когато още от драги времена китайците продават царя, още когато са почнали да правят снимка на хартия. Верно е това? И китайският цар е расъл до 9 метра височина, обаче го кръстат на ръчна снага човешка, за да лезе за експлоатация и брата. С мене, моята позиция така, след това е сигурно било липа, когато се пресича. Защото липата действително се стълпа. И аз видях и насъждението. Така е. А сега спринем повече. Знаеш защо? Защото че няма някой друг по-интересен. Двете жоди, риба и водове. И когато не съм пиян, съм риба, ако се напием, съм водове. Таше. Добре, го разясни. Точно така ми е. Причи? А сега какво си в момента? В момента съм нокаут. Значи ни си водолей, ни си нито ли. Нокаут бе. Приключение. Ама, ти верно, на коя дата си роден? Ми 22. 22 кой? 20. 20. Той месец. 20 февруари. Само ще взема примерно. Това е още също. Нашия си лева знак по-сморадени аз и ти. На 20 февруари сме и двамата. Ама я на 24 терета нема. Треба до година да дойш, но той на щето съм чул. Не, но филиала тук. И затова хубавичките не обичат. Това съм начало зло. Не може да кажа. Не може, аз да видиш. Не, я и друго може да дам, а не е рано. Кажи. Не трябва. Да кажи го. Я не знам. Не знам. Странно. Аз си покажи члена, да им изприли си го реши. Покажи си члена. Я да ви говорим. Помням ти аз това. Я да покажи езика да ви се помогай. Така ли? Синието са 50. Какво да понасиш?
Neko li otkada ga napoveši da okošim. Ти го мочаш. Не да оkošim. А да отвориш. Neko li otkada ga Аде, за поръса не съм съгласен. Моя стане, за другите работи. Ако се обалсава, става да подави на търс. Е, така ли? Дей кой да иска да вземе, иска не го и келоше. Ама не става така е. Но поне ми иска да не говорим за трябва. Вика дали. Ма видели, че не е прав. Ама он каза да. Ама не е така. Почнахме малко на първи през време, когато той не иска да му се коси, за да му коси, който му трябва, така ли? Ваш проблем това. После вика, ти не иска. Аре, проблеми от тук, не иска, защото не му дека, не че не съм искал. Той иска, може да окоси. Я да ге. Ти викам, като не може, ти не коси. Трябва. Аз ти уча. Не, ние сме приятели. Още да ме намазам, а видя, че не е правда. Отказа, само я отказа. Аз станувам обучната се помилвал те. Опитах се, ама не става много. Много работа да се. Шарифа, добре. И да знае господин, нека ми я ми дай Боже. Давно никъде не съм бил стара. И я да ме не съм бил в Металите го стига, бе. Да. Не, сестра ми не е ми. Слабо. Ако те го стига кметът... Щом се не би било удобно на чисто. Прекрасно е sve. Да, леко. И обраниш ти, обраниш. Шеката. И дърво. Най-добра, например. Да, има неколко бара, не по-цали, по неговото ли место, към да дойде от къде. Има не дойде. Чекай да върнем. После чух кашка, следката ли това? Следката после чух. Много, да, ще ти кажа, да. Те са не такива мънички. Не съм ги мерил, по-малко ли съм се следка това, но не съм мерил. Колко тема, много са около 2-3 ръки, нещо повече. Слабо. Едно годин поема Ovo ja ne iskak. Пеша маđera. Се стиме, не искак да се напием нещо. Гоше кмето тока, бе, имаше на времето еден шанс, то да се ожени и аз му препоръчих една, обаче не знам какво стана. А той вика, Жан, тия беше ебал и казаше много хубаво ще ебе. А сестра му вътре, на милкото, се вече на то ще му спирах да пие. Шестро вече извинявай, но така беше. Ти ме не знам вече, до Митрова да закачам. Да внимава какво говори. Ама ти си запомня, бе. Верно, бе. Верно беше. Може да удърм кате нема, каза. Не, че не е било грешка, ама да така стана. Кога се гледа? Да видам, що Аз не го дома. ние се държава, а стана държина, но не писта. Те не да се гледала, да така да се не видели, ама ще отказах вече, това е. Обедно по отказаха. Ама мани не разстояние. Абе, стига бе, измери някой по-лъв казахи. Аз съм най-здравният човек, ти мене ме снимаш. Но трябва и гостирани самураи не бе. А? Гостирани самураи трябва да се снимат. Стига, празни. Обаче, знаеш път му кажа. Ай на тъпчика.
Когато влезем в Римичата и се снимаме колективно, нали? И ония за не се снимки негре при пратовчети, само мене ме хареса по снимките, за то. Това да би. То да беше против. Може и така, А но... Сасио Мантавел Умрял. Верно бе? Това е момче. Имаше едно снимка на Рейсън. Ти, Боля Дангаров, Боля Бучков и Мила Вейков. Ще изшли на Събоно Върлоци, долу сте се снимали. Ама бил съм на това. Момичето, така ли га, такава момче. А я даже изтриган съм бил тази. Боги, кога разпах от мен? Души красив като стая косъм красив. Ние сме за това ден месец един ден. Айде, знаеш, той няма над задра и рочен попче и ти куда е повече. Че не, на него. Модева, но си отиде после. Ей за. Тия учителите си отиваш, все си отиде. Че не. Добре, че остана само те слова пет тук като жертия. Една зодия на него и на мене жена не може да откаже момент. Ако не върнеш, пити. Аз ще го дам. И даже идват и аз се откачвам. Идват и аз се откачвам. И знаеш какво намразиха ме, гет? Ще си откинеш главото, това мара такъв. Ще си откинеш главото. Нема бе, капата ми пара, не е да. Това е глава да ще ти падне. Нема си пирот некой. Верно бе. Моментът ме намразиха, що не откачвам. Куда бе? Ти. Ако не е верно, пукнем. И аз ще ти кажа кои. Ой, знае! Но може да му е казано, бе. Няма кой. Не ми този да обещава. Гере, може и вече да ти казано и като не. Я иду, няма минут толията, минава минутно да си велико. Верно бе? Не го измислям. Ласка е Гере, не го измислям, това е верно. Ти плати место да те хори. Защото не мисля, не им мразим да ходиш по водите. Игина не може ли го, да? Игина не може ли? Не. Това Данчо не го измислям, верно. Ангел, не бая. Само смали от тази, аз ти е верно и за него. Жена ти ще натисне с един гребен. Да, мати нека кажа, да се киде много. Да, Гере. Не, че няма много брони, ще се бая. Ще го брось. Една песен за Каринка, знаеш ли Каринка? Да, аз тук сега да пуши, кой грешно. Но най-лоше, знаеш. А ти точно знаеш ли ми избираме кура за тебе? Може да избера. Избирал ти пътуването. Време прямо да ти способен да е. Там посока с апарата не мога да това е апарата да успее. Иначе ще ти види кой. Кой не много стари да Ама не, он ме взел човеката, не на фейда. Паче да слика. Да, ти любиш ние, бе, не бе, Искаш, ама не може. Колко чудо се не забавя. А, някаква тук права изпише и така, ще не забравя. Un Калганче тега почти ще да тук да предаване. Но преди тези години. Аз се мъчи, защо ме пускате, като се гледа да се ядо в сон. Човека, аз сега се стресал, такъв пригода. На времето беше. Вика, защо ме пускате да се ядо в сон? На времето беше той. Не знам кой да гледа пред да си. Който ще оказал. Всеко е. Бецатани, ако скажеш. Паса ме, отида там от това. Обаче казал от това, като излезе, като почава да тия жени хубаваш. Излезе на плата и се они. Бега, да прибери. Кога да приберем? Не ви го пия. Гът пия. Айде. Да спраше бил доле. И всичко, трил джамовете, жори, да не пие и кутини кошени дъл. Обаче да там, а иначе не го се виси, ама старото виси. И рече като почели гледа на жора се женуто,
Faccio vedere, no, ma ne capivi che io lo stavo... E stiamo ancora mai, siamo voluti Ma ci voleva to stare fino a dire che Govorimo da je kuzu puštini seks, Zlatko pa snegu tam nekaj proda. Je kao peli u palatku. I gledajte, kada tam sve pridvorni. Ja si pribiram načete, pa ne bilo zakrao bilo da mi skunim bilo to zdravoto. A on sad teka se nakuval i gleda u televizoru pa će ne može da je postava. Znači ja sam ne volim. Pa će Vižena kraće, carica i mješćena na sajtu. Niko ne može različiti kako pravi. Vidiš majke, direktno u televizoru. Mislio će ga prvi u valutu. Ova čina 10 minuti preko, ima se pregleda, ova će ne može preko postava, ova će na kraju. Ide to reče, a vede ti. Pani Češe nije samo dio za nas područja, ali je će mnogo. Ja mi vidim da to znam, reći. Sve je napravljeno. Това е интересно, Pa nije trebate, da gradite na našoj obrinu napravi. Ima, za tije trebate, da se državamo, Ава е камиона целя ще дойде само за... Повезавам апарата, оптети ти. Кажеш? Ама, давай. Кой ви види, се мани, вам като рече, като уредна, като почало, кой и като рече на жора, Обърнено, Алерови. Юрисъм така. Ова е рече поместете. Ова е честа, Я ти го познавам. Ванко, рече. Леко. Данчо, що ли нямаш? Да, я го видим. 7 минути. За това и почтено снима, аз ви гладим много на филма. Чува ме, не съм ти дал, какво се правиш на филми? 30 лева. Аз съм доволен. Ама ти не, те е много думните от Индия. Всичко, и аз се досеках него на вилата на Тона Драгоил. Абе, как ги покажеш, нека да те кажа само майката. Нали? Виж, какво беседко е наприл червено. Ама знам. Знам, Яна ли те видел? Там го видех. В Шипанянското, обаче го отрежи. О, това има значение. Том успя да му хипнотизира апарат. Нещо дърво и... Наздраве, да. Ангелко. Всичко трябва да се правили, защото не има... Да, наздраве, не искам да видя. Да. Он не трябва да даде го да те... Работи така. Опи така. Извинете. Аре стига се, аз съм толкова фотогеничен. Палица съм, да. Ти кола да Значи да е една градина на зелена вода. Там е представи мене. И едно. Всички ме ги представи. Падат. Те и тия падат сама. О, се виждат. Там пет гриба. Но малите. Бато. Удри. Удри капу се зове. Една и плотна така. Така е, да не говорим.
Така, ама не му да дадем. Няма най-тина. Питам, Питам за мене, ти ще казва. Е така. овako проучване, Къде е тук капа, не виждаш да ти? това ще се закипа тук се води. Да тради ми я. Така хо-хо, аз никога апаза да такова да тради ми я. Така хо-хо, Как ще бе го голеш, къде той да не вземе нека следва? Да, силата, да. Пълна силата. Той живее много, той не знам до 90 години. Е невероятно просто. Железен. А знаете какво правеха? От рибнати реки водеха от... Ти дебели. Ема да, като предима ръката на ръки. Ай. Ай, едната се... О, кава се. Веднага да я върне стъпа, ти тато ми го пуши. И беше да му бие. Улично ме хинче да подигравам. Ама... Ти артисти така. Да. Абе, това е интересно. Трябва е отивано на ведетра. Я имал възпитание. Ай, имунитет ли имаш? Гледай, они Мартина, они го мислиха, че се проверят да се. Ама вие сте правили изтезатели ли? Как не? 80-те години. На външен вид сме изглеждали явно облечени по-различно от другите. Малко да ви ебем. Какво ти пречи? Не беше 12 без 20, без 15. Да. Това е Добре, къде работиш? Обем ли къде работи? То не Да е не работи. къде? Нема. Сега па ни биота не работи. Добре. Това е артиста. Да, Мартина, надо да. Ако Изказвам да е бе. Айде ще го ама тек да е бе. Мартине, трябва Бат ти е пекато. Ана, здраве. здравей. Ти така ли че ме сниме? Да. Виж как се пие с мерка. Мерка, Мерки Ай, интегрирал. гота и свърши сега 8 минути има. Айде, Нема минути, гота. Нема време. пие се доста. с пятка не разумеш. Ана, здравей. Здраве. Еро бе. Да, бе, да. Баси, мамата. Гледат се те. Когато няма такъв филма, нали? Това не може да се направи. Кога ще нема? Това не трябва да има. Той знае. И Иван знае артиста, не той. Ето Иван Иван ти каже. Той къде да сниме това? Неко на здраве, спи. Това и още има. Той е като куп пожени посреща. Айде, песна бе. Ще свърши това лентата. Тайна ли ти казах, Калино, Калино ме ударо, Калино ме Калино, моме Калино ударо. Къде не може да взимаш за певица, ще те бава жегата. Калино ме Калино, моме Калино. Така е, дядо? Така. Обаче, видели, че сме силни.
Да, здраве, шерифа. Ти пиеш со смерка. Да, ја сум трекат. А, така. Само ја и ту у регионату. Нема другите. Биде коште. И најголи излазиме на филмот. Ај друго. Здраве! Бе, не се фален, това си е верно. Не, он е много по-млад, но трябва да види, че е верно. Разбира се. Он е много по-млад, така. Ајде. Ај песната веќе слуши 8 минути. Има малко артистично не? Видно ме снимай, това съм много лош. Всеки мой движение е различно. Знае. Всичко е точно. Добре. Лейко, која? Циганка би гадала на трави. Не, друга пиште. Ајде бе, таа е најхубавата. А ти ga циганка? Да. Не е обаче, има полу. Нема, ти таа правиш така. Ја искари таа заспал зајак на завој. Ами тама. Он да ти пева, например, Емичарија. Нали ти казах Калино, Калино ме убево, Калино е Калино, моме Калино убево. Слушай сега. Гадала Моето правиме запис. Правиме запис точно. Гадала на треве, че ја немам среќу улюбаве. Ја немам среќу улюбаве. Гадала ми циганка на треви, гадала ми циганка на треви, циганка ми гадала на треви, че ја немам среќу улюбаве, че ја немам среќу улюбаве. Говори ли? Супер. А? Много добре. Много добре. Не е добре. Ја още един път. Я запушам. Ако ни завори се. Нали ти казах Калино, Калино е убево, путено убево, и комеда плево. Калино е Калино, нали да ме вакава, Калино е Калино, Калино е убево. Ако си зори. Гадала ми циганка на трева, циганка ми гадала на трева, циганка ми гадала на трева, че ја немам среќу улюбави, среќу улюбави. Циганка ми гадала на трева, това е. Не се ли опиша? Най-напред. Аз съм так, аз съм так. Бум! А да, сяла! Скоро, наскоро си сме. Скоро си сигурно на Хръско. А ако Бог ви помогне, може да не.
Ирена имаш. Не ме сега А, не, генерално. вземем дърво. Бира ли бе, Вело? Това бира, бе. Абе, ти говориш за бира, бе. Дай на Дането бира, купи. Да него намерим и нещо турно. Много му, гадно. Уиски. Дай му уиски. Китайско-японско. Японски хлеб няма му даваш. Нали не правите хлеб от... А, пред нас това.